Осъзнайте себе, хора, погледнете напред. Какво виждате в бъдещето, успех или смет? Как се виждате след 10 години? По кръчмите или с деца в детските градини? Дали искате на 30 да играете кючек, да чакате да получите и празен чек, да напишете сумата, която ви желаете? Това ли ви е бъдещето? Да не хаете, да не знаете какво ви трябва, ако искате, или да се стремите към нещо и зъбите да стискате. Кажи ми честно, какво печелиш от това? Кажи ми честно, това ли ще е твоята съдба? Да се трусаш, да пиеш и да ходиш по жени, или да имаш кариера и семейство те попичащи? На 15 си и 15 пъти мината отива при момчетата да си покаже сливата. Има ли ад? Да, България, в него съм сега. Само чалга курви мутри без политиката. Ще има ли рай? Да, когато народа се събуди, когато се вгледат и видят кой печели и кой губи. Всеки гледа парите, всеки мисли за себе си. Никой няма да помогне на съседа си. Мазната чалга мозъците промива. Спрете да се правите на курви, не ви отива. Искам да се събудя и да видя промяната, но как да стане в държавата? Прокълнатата обречена България да я водят бълъци. За тия от политиката само и умруци. Чалгата е отрова за умовете на хората. Рапа сякаш изчезна, дайте противо отровата. В чалгата не се пее за реалността или болка, не се пее за наркотици, за улици и какво става за двока. Тъпите им песни няма никакъв смисъл, само в рапа и това, което съм написал, има смисъл. Тъпи чалгари, курви и педали, и това е България.